Вау! Здравейте, хора! Аз съм Голроко и днескашното видео ще играем Roblox на Trick or Treat. Да започваме най-хубавата игра в Roblox. Ако е така, харесайте видеото и се абонирайте за канала и коментирайте дали е така. Така, ще се радвам да прочета и наистина много ще се зарадвам, ако се абонирате за канала. Сега, нека да започнем сами, не съм превъртял. Тихо. Йоу, знам, че правя кратка пауза за това видео, но искам да съобщя едно много важно нещо. Това съобщение, съжалявам, че не бях качал за големите фенове. Не вярвам да има такива, но в принцип моите приятели ме следват, нали, и ако съм ми липсвал, да пиша долу в коментарите, да лайкнат видеото, ще съм благодарен много. И съжалявам, че не съм качал толкова отдавна, просто нямах време. Сега четвърти клас съм и имам много матери и за това много тестове. Просто не мога да смогна, хора, съжалявам. Така, да продължаваме напред към видеото. Добре, what the fuck? Думдам. Мисля да си взем... What the... Нищо няма да взем. Добре. Да видим какво става в този хотел. Окей. Тук имаме едно бомбонче. Го! Окей. Това какво прави? Бягай, бе. Каквото е? Room for more. Another one. What? Surprise, motherfucker. What? Лесно ми е. Още пъста. С това ми изкара кълфтор. Какво има тук? Хайде. Ще се спре ли това умре? Окей, няма нищо. И тук няма нищо, само седалки. Каквото е? Glowing. Glowing ми дава да виждам в тъмното. Осма стая. Ръчна. Там има свеща. Как познах? Това седи! Това от новия дейт. Ooh, it's kind of small. Чухте ли? Чухте ли го в това? И това чухте ли го? И това видяхте ли как пада? И другото видяхте ли как пада? Бъст! Гуйденс! Няма да занимавам с пъстове и мъст. Просто тъпо умрел стая. Просто праз... И ще пресветна на ключ стая. Много добре го да бъде. Каквото и гриете автарта са. Не, това ще до... Каквото е? Силки смутка. Силки смутка. Как да го светна това, бе, брат? What? Я виж
Ом. Ом, хора, ом. Да знаете, аз ом. Какво е това? Това ще ми вземе цяла година да мъчи. Сега, ако не дойде толкова, си правя пешачно. О, майка ти! Ей, what? Силки смут. Силки смут. Просто език в България. Какво ти инвест? Мисля ти мъчи, брат. What? What? Ей! Окей, мисля, че как трябва вече. Не знам какво. Да. Ако някой си спомня, че това го правихме в 22-а, лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Съм супер благодарен, хора. Delicious candy. Това пък какво е? Good candy. Добре, защо не ми даде нещо като кинанон? Ето това. Как го е съм? Това какво прави? Не. Брат, те баваш се с мене. Стига, Пепе. Буквално тия звуци ме настръхват, аз съм го играл 600 години тази игра. Чакайте, това. Чухте ли някой как издиша буква? Чакайте. Money World 24-та зве. Уау. Пъстове, мъст. Буквално играех преди 2 часа. И той е бомбонето тук, където го виждате, съм го свикнал като прайсинг сайт. И така, хайде. И това ме прави по-бърз само в кавички. Това синьото ли ме правише, бе, бра? Аз съм прилита пак, нали? Това какво? Бе, биле, какво ста? Търсихме 24. Но все пак ще лутнем за Брайдъл или Кинанун. Стига, тия звуци издавате, бе. Това го изяжда и ще трябва да намерим един Кинанун. Така намерих. Сега 24-та, ето го. Уи. О. Той коя стая? 26. Сега търсим. What? О, това е правим си. Окей, хора. Тя направо от другата страна да търсим. И от чувство, че тук ще отключа някъде близо до ключовата врата. От 10 минути рекордно. Не съм се разбил. Добре, не се я преблизил, защото не ми трябва 3. И да видя къде е. Добре, явно съм загрешал, хора, простете ми.
Чакайте. Какво е той? О, не, аз ще ги търпа. Само да лутна за Phantom Idol. Защото си така аз. Така хора. Сега отключваме, защото сте очи не ми се работи. Сега 28 търсима, така. Тая горе е грешната. А така няма. Добре. Как си знае, че ще пресветне? Това е... Няма да го взимам. What the... На кого съм бях да умра? Началото на играта ще трябва да си взема едни шперцове на ходим по суш. Моля. What? Няма да сме това. Тук има очички. Тези очички ги харесвам. Шперцове! Вау! Тям да ги отворя. И да си взема... Не знам какво беше. Преди да се надявам, че не се е махнала тази стая. И аз не се е махнал. Къде сте? Къде сте? О, това вече е затворено. Но поне взехме много парички. Защо са такива ужасни графиките? Буквално се свърна, че се бъгва и вече не се вижда нищо. Чакайте, аз мога да си ги забавя. Нали ме забавя? Нали с това се забавя? Да. Пресветна. Пресветна, няма шкаф. Пресветна. Ма няма шкаф. Буквално слушате ли го това? Лад има някакъв... О, това помислих, че е чудовището от Фор 3. А това са били токовете между мен. Ой, хора, оплаших се. Какво беше това? А това... Баткина. О, забравих. Мале. Поне има кинанон. Това е кинанон, да. О, не. Не е кинанон, О, мале, търчим като. Ето изядох едно кинанонче. И напред. О, там видях един бомбон. Чакай тук да видим какво е нещо. О, там имаше едно бомбонче. Някой пъти там имаше бомбонче и взеха ръцете и нямаше как. Ще го вземех. О, what the fuck? Защо ми се пада? Това какво беше? Аз съм...
Агент, стоп ли? Ей! Перцове. Последна стая. И вече съм при фигура. О. А това е към стоп, не, защо? Правих бе хора. А what? Хора. Защо така се е бъгнал тази врата? Уикенд. Това го форлям, няма смисъл. Ако някой ще направи нещо морално съмнително в твоя полза, не иска да Вау. Добре, гуден се. Добре. Добре, всичките са там, но сега мисля фигура, докато минава тук да си отвориш капчетата. Но както виждате няма да стане, защото той сега ще ми чуе. Но все ли башка ми се падна, бе? Киномон! О, Whoa, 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 hey, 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 hey. what the fuck? То буквално изведнъж буквално почва да тича. Добре. Буквално се зъбна за един. Добре. Живи и здрави сме, живи и здрави сме. Взимам това. Мален, че аз не съм бърз, не. Добре, тук има такова. Идва! Добре, мисля, че сме готови. Чакай да се наглася. Добре. Мисля, че сме готови. 3, 6. Добре, готови сме. 0, 0, 4. Чакайте. 0, 4. 4. 0, 4 квадрат. 5 и кръг 0. 5. Само... Не. 5. What the fuck? Вижте какъв е кода. Това беше добро. Добър ден! Медуза. Политико, по това го имам. Кръст. Малко ще му донейта. Ето е така. Да е жив и здрав. Да си жив и здрав, брат. Така. Чакайте. Каква е анимация. О, киномон. Не. Това си го. What? Киномон? Не. Брайдъл?
Кино, о! Това ще трябва да го изя. What the fuck? Буквално тичам. А Брайдъл къде е? Много редко ли е това Брайдъл? Щип, биде. Лепенка. Шестдесета врата. Най-гадната ми върва. Врата, не върва. Е тази 61-а, защото тук ще трябва да търся цяла вечност. I can't stop. Знам къде оти... Това би буквално най-бързото намиране на 61-а врата. О, чакайте. Аз тичам, бе, брат. Все едно има хак, само дека не ми показва вратите и шкафовете, иначе съм хакер. О, не. О, не. О, не. Къде ще се... Баваш ли се, бе, брат? Не ми даваше да се скрия! Бро! Стига, бе! Мале, толкова як ми фана. Буквално бех след кавицата. Така, хора, завършвам моето видео. Ако искате втора част на Трикор Триът ли как беше, харесайте видеото и се абонирайте и коментирайте дали искате втора част. А от мен, чао! Абонирай се за канала.